Поредното отлагане на делото за катастрофата край Загорско с обвиняеми Лютви Местан и бащата на загиналото бебе Юсеин Тефик бе заради неявяване на страните. Отсъствието на бившия политик в залата бе мотивирано с молба до съда. В нея се посочва, че на 19 февруари Местан е бил приет по спешност в болницата в Момчилград с исхемичен мозъчен инсулт. На заседанието не се явиха и обвиняемият Юсеин Тефик и адвокатът му. Същите не са посочили уважителни причини. Единственото обяснение от бащата на починалото бебе е, че няма да се яви в зала заради отсъствието на другия обвиняем. Поради тази причина от прокуратурата поискаха да му се наложи мярка, парична гаранция или домашен арест, както и забрана да напуска страната. Прокурор Русица Георгиева поиска и да се наложи глоба на адвоката на обвиняемия Тефик. Съдът обаче отхвърли тези искания. В залата днес отсъстваха и частното обвинение, както и вещите лица, изготвили допълнителната автотехническа експертиза. В крайна сметка, окръжният съд насрочи следващо заседание по делото за 28 март.